Здравейте на всички! Днес ще надникнем в света на една млада седмокласничка, Ива Йорданова, която вече доказа своя талант и знания в областта на български език и литературата. Тя се класира на второ място в Казанлък и на четвърто в област Стара Загора на Олимпиадата по български език и литература. Постижение, което изисква упорит труд, концентрация и, разбира се, любов към думите. В днешното интервю ще разберем повече за нейния успех, подготовката и мечтите й. Дойде ред да кажем добър ден, Ива! Добре заварили! Първият въпрос, който ще отправя към нея е: как се почувства, когато разбра, че си класирана на второ място в Казанлък и на четвърто в област Стара Загора? Здравейте! Определено бях много изненадана. Не очаквах такъв резултат, защото аз знаех, че летвата е вдигната много по-високо от предишните години. Много хора ми гласуваха доверие и благодаря за усилията, които е вложила госпожа Костадинова да ме научи, защото ако все пак не беше тя, аз нямаше да съм стигнала до този резултат. Половината победа, предполагам, държим и на нея. Разбира се, тя е истински майстор, така да кажа, на думите и в предмета си, изключителен преподавател и в същото време и приятел, на който да споделиш. Определено никога нямаше да очаквам аз да съм втора в града, камо ли пък четвърта в областта. Това е резултат, за който не бих могла и да си мечтая, но съм изключително горда, че го постигна. Разбира се, това е едно голямо постижение за нас, куленци. Как се подготвяше за Олимпиадата? Имаше ли някаква специална стратегия или просто разчиташе на това, което си учила в часовете, допълнително вкъщи отваряше материали, сборници, тестове? Разкажи ни как се подготвяше. Определено голяма заслуга, отново казвам, за госпожа Костадинова, изключителен майстор, всичко запомням от часовете, това също много ми помогна. Нямах определена стратегия, в интерес на истината бях оставила всичкото учене за последния момент, вечерта преди Олимпиадата. Бях седнала да уча, часове наред преговарях, вадих тетрадки, четох произведения, анализи и в един момент прецених, че няма смисъл да се натоварвам повече. Исках да разчитам на моите знания, защото аз бях сигурна, че ги имам. Каквото и да бях направила на Олимпиадата, аз знам, че мога. Затова бих казала, че нямах определена стратегия, толкова колкото да си преговоря материалите и какво бих могла да очаквам от Олимпиадата. Но ето, че ти си разчитала на своя запас от знания, който е трупан през годините в 5-ти клас, в 6-ти и сега в 7-ми клас. Т.е. ти си ги изкарала наяве и ето, че резултатът е бил на лице, за което ние сме много щастливи от основно училище Кулата. Имам друг въпрос, който е доста интересен. Кой беше най-предизвикателният момент по време на състезанието? Имаше ли притеснения, някакви интересни въпроси? Какво би ни споделила? Отидох сравнително спокойно на Олимпиадата. Имаше, разбира се, капка притеснение, но мисля, че доста бързо ми мина, след като вече седнах на бюрото. Дадоха ми Олимпиадата 10 страници. Това определено леко ме шокира, паникьоса ме до някаква степен, но определено го замаскирах с мисълта, че аз съм си в класната стая, госпожа Костадинова е пред мен и всичко е наред. Нашето интервю продължава с въпроси, свързани към любовта на Ива към литературата и към българският език. Ива, въпросът ми към теб е: винаги ли си обичала български език и литературата или в последствие се появи твой интерес? Определено от малка много ме влечат езиците, особено майчиния български език. От мъничка много обичам да чета, имам огромна библиотека в къщи. Определено намирам утеха някакси, спокойствие между страниците и когато тръгна да пиша, дали е преразказ, анализ или просто е така да излия някое чувство, усещам, че думите просто идват от само себе си. Изключително много обичам в част по литература да четем, да трябва да анализираме произведения, всякакви такива неща. Изключително интересно ми е. Не мисля, че има предмет, който толкова да може да привлече моето внимание, колкото българския, като определено, може би, литературата ми е по-интересна от граматиката. Добре, каза вкъщи, че имаш малка библиотечка. Би ли казала като брой колко книги имаш? Броила ли си ги? Ами, не съм броила скоро колко са, но определено мога да кажа, че са много.
Миналата Коледа поисках всъщност още един рафт за моите книги, защото аз просто нямам повече място. Запълних го, за един ден беше запълнен. И определено аз обичам фантастическа литература, обичам и любовни романи да чета, и то като вземеш една книга не можеш да я пуснеш, то си върви сюжета и всичко. Кое ти е по-интересно, граматиката или литературният анализ? Отново казвам, литературата ми е по-интересна, защото българският може би по-лесно се помни, някакси по-отвътре ми идва граматиката. Примерно къде се слагат запетаи, кога е кратък и пълен член. Тези неща се учат и се запомнят бързо, докато в литературата трябва да вникнеш в нея. Какво искал да каже автора, как го е казал, какви изразни средства е използвал. Вижда се цялостното душевно състояние на един човек чрез това, което пише, което за мен е много интересно. Много обичам да чета, много обичам разкази и повести, да гледаме героите как се държат един спрямо от друг, как постъпват в различни ситуации. Всичкото е просто едно магическо изживяване, което ако не се вникнеш в смисъла му, не можеш да го усетиш. Затова пожелавам на всеки да може да усети. То е като чувство за щастие, да можеш да разбереш един герой или да можеш да му вникнеш в положението. Просто да разбереш за какво става на въпроса. Намираме се към края на нашето интервю, като Ива, подготвил съм ти още няколко въпроса, с които да ни споделиш. Мислиш ли да се занимаваш с български език и литература за в бъдеще? Определено се надявам да се ми остане като хоби, като занимание, да чета книги, да пиша преразкази или дори да седна на бял лист и да се изпиша някое друго чувство. Защото според мен да можеш да пишеш и да се изразяваш е едно от най-хубавите неща, които може човек да изучи в училище. Какви са следващите цели от тук насетне? Какво ти предстои? Аз съм 7-ми клас, предстои ми национално външно оценяване, за което има леко доза притеснение, но определено, така да кажа, вдигнаме се самочувствието след Олимпиадата. Силно вярвам, че със същата подготовка и със старание ще мога да постигна пак хубав резултат. Силно ще вярваме в теб отново, основно училище Кулата, да докажеш, че ти си най-добрата и ще ти пожелаем 100 точки Благодаря. на НВО по български език и литература. Какъв съвет би дала на твоите съученици, които искат да бъдат като теб или да постигнат твоите успехи? Каква е рецептата? Има ли точна рецепта за твоите успехи? Рецепта не знам дали мога да кажа, че има, но със сигурност трябва просто да се трудиш. Без труд нищо не се постига. Няма как то да ти дойде отгоре просто. Да седнеш, да поучиш малко. Пък и това се изгражда през годините, този навик да искаш да учиш, да искаш да се развиваш. Много важно според мен е да се чете, което знам, че в днешно време бяга от моите връстници. Но според мен да четеш и като цяло дори да е една книга, може толкова много да промени някакви неща, да ти се обогати речника, да ти се развие мисленето, което ще помогне съответно и за НВО-то, когато имаме да преразкажем този текст, да запомниш сюжета, да го напишеш както трябва. Затова аз силно вярвам в изказването, че четящият човек е знаещ и можещ човек. Нека да благодарим на Ива Йорданова. Завършваме с тази мисъл: четящият човек е знаещият човек.